Уважаеми колеги, нека в седмицата на гората да направим акцент върху науката и технологиите, които спомагат за обективното представяне, анализ и опазване на безценното природно богатство – горите на България. Настоящата презентация е посветена на приложението на географските информационни системи в горското стопанство. Географските информационни системи, наричани накратко ГИС, са реален факт в нашето ежедневие. ГИС трябва да се разглеждат в няколко аспекта, като научно направление, като технологична среда за работа от локално до глобално географско ниво, като метод за изследване в почти всички области на човешката дейност, като метод и средство за управление на информацията, като инструмент в стопанското управление на всички нива, а в съвременните условия все по-често ГИС се явява технологично средство и подход за обучение в условия на здравна криза. Характерни в приложението на ГИС са комплексния и интердисциплинарният подход, използването на пространствени данни от най-новите технологии, лидар, данни от навигационни, безпилотни и спътникови системи, създаването на съвременна виртуална среда за услуги, обмен на данни и обучение. ГИС е мястото на срещата на разнородни данни за горските територии. Векторните, растерните и атрибутните данни се въвеждат и интегрират, а след това се визуализират и интерпретират в единна среда. Безспорно предимство за потребителите. ГИС позволяват структуриране на събраните разнородни данни за избрана горско-стопанска единица. В среда на ГИС се изпълняват различни процедури по обработка, анализ и моделиране на данните, както и получаването на крайни потребителски продукти за горския сектор. ГИС намира приложение в повечето горско-стопански дейности – картиране и инвентаризация, планиране и стопанисване, опазване и управление на горските територии и ресурси, изпълнение, отчет, контрол на горско-стопанските дейности, създаване на бази данни за научни изследвания и образователни цели. Първото направление е свързано с картиране на границите на насаждения. То се базира на дешифриране и дигитализация от екрана на границите на насажденията и дърветата в тях по въздушни и спътникови изображения. Чрез ГИС също се актуализират цифровите модели по данни от измерване на терена. Тук се извършва и разновременен анализ и оценка на промените и състоянието на горските насаждения. Дешифрирането включва откриване и разпознаване на отделни насаждения, анализ и определяне на основни таксационни характеристики, класификация на насажденията с помощта на еталони, разпознаване и идеализация на границите, което наричаме контурно дешифриране. Дигитализацията от екрана е процес на векторизиране на границите, което се извършва посредством модулите на ГИС за чертане. Класификацията на насажденията се извършва по дървесен вид, по произход и по възрастова група, чрез еталони, специално разработени за съответната територия. Краен резултат от контурното дешифриране и картиране в среда на ГИС са векторните данни с границите на подотделите, които служат за съставяне и актуализация на горско-стопанските карти. При компютърното лесотаксационно дешифриране се определят различни структурни показатели чрез пряко измерване на изображенията или по определени функционални зависимости между тях. Определяните параметри са площ и диаметър на картираните корони и пространствата между тях, брой дървета, разстояние между дърветата, гъстота и склопеност. Напълно автоматизирано картиране на короните на дървостоите чрез ГИС се базира на анализ на резултатите от класификацията на цифрови изображения. За целта се използват специализираните модули на ГИС за създаване на композиции от многоканални изображения, вегетационни индекси и алгоритми
за автоматизиран анализ и класификация без обучение или с обучение. Резултатът е тематична карта и векторен слой с картираните проекции на корони и пространствата между тях. В разглежданата кръгова пробна площ резултатът е векторен слой след картиране на проекциите на короните, от който се извличат структурните и статистическите данни за насаждането. Второ основно направление е приложението на ГИС при планирането и стопанисването на горско-стопански територии. ГИС е технологична основа при разработка на горско-стопанските планове, при поддържане на горския кадастър, за плановете за многофункционално стопанисване, при статистически анализ на специализираните атрибутни данни. Създаването на горско-стопански карти включва богат спектър от работни, сборни карти, комбинирани и 3D карти. Съставянето и оформянето на голям набор от тематични карти и графични документи, които са елемент на горско-стопанските планове, е изключително ефективно със средствата на ГИС. Тук са приложени примери за двете учебно-опитни горски стопанства на Лесотехнически университет. Освен тематични карти, по всеки зададен критерий са направени заявки и статистически анализ за получаване на данни за горско-стопанската дейност. Чрез модулите на ГИС за работа с таблични данни се съставят нормативно справки, отчети и регистри за горския сектор, форми за националната статистика. Създаването на тематични карти и планове за многофункционално стопанисване в среда на ГИС се извършва по зададени критерии и специфична тематика. Направени са набор от карти, които са елемент от планове за многофункционално стопанисване. Трето направление в приложението на ГИС в опазването и управлението на горски територии са управление на защитени територии, защитени зони, гори с висока консервационна стойност, гори във фаза на старост, картиране и опазване на находища на редки, защитени и ендемични видове, опазване на води, изследване на ерозията, опазване на горските територии от пожари, изследване и опазване на територии засегнати от биотични и абиотични фактори. Представен е ГИС анализ на точността на границите на защитена зона и оценка на определените местообитания чрез заявки с помощта на ГИС. Изследването на гори във фаза на старост чрез ГИС включва определяне на структурните елементи, площи на проекциите на короните, пространствата между тях, определяне на брой дървета, гъстота, склопеност, диаметър на короната и определяне на статистически данни в среда на ГИС. Картирането на находища на редки защитени и ендемични видове е направено в среда на ГИС по данни от GPS измервания, интегрирани са съществуващите данни с получените данни от терена, измерени са местоположенията на всеки екземпляр или група растения, интегрирани в ГИС. Представено е картиране на находища на Урумово лале в Чепан планина. Съставена е картографска генерализация на въведените векторни данни. След анализ на атрибутните данни са извлечени статистически данни. Съставена е карта и електронен паспорт на находищата. Друго приложение на ГИС е картирането и оценката на риска от горски пожари. Важна и актуална тема. Създадена е векторна и атрибутна база данни на България по области, състояща се от 3 основни части – общи статистически данни, лесовъдска характеристика, пожарна активност. По утвърдена методика е определен риска и е направена класификация по области. При анализа са използвани набор от тематични карти на областите по процент горска територия, по лесистост, по плътност на пожарите,
по фактическа горимост и интегрален показател на риска от горски пожари. Като краен резултат е съставена карта на България по степен на риска от горски пожари в тристепенна скала. Чрез модулите на ГИС е направено рангово подреждане на областите по интегрален показател на риска. Анализът на данните е подпомогнат с серия от комбинирани тематични карти по 2, 3 и 4 критерия. Комбинираните карти показват сложните връзки между различните показатели, които формират интегралния показател на риска от горски пожари. По данни от горско-стопанските планове, в среда на ГИС са разработени карта по класове на пожарна опасност и противопожарни дялове. Особено полезни за работата на терена в пожарна обстановка са разработените интерактивни карти на растителността, противопожарните мероприятия, пътната мрежа и противопожарни обекти. Актуална е темата за изследване и опазване на горските територии, засегнати от биотични и абиотични фактори, с изключително ефективно приложение на ГИС, фотограметрията и дистанционните методи, при което се извършва разновременен анализ на спътникови данни и изображения, получени от безпилотни летателни средства, дешифриране и картиране на засегнати участъци, оценка на фитосанитарното състояние на насажденията по еталони или по автоматизирана класификация на изображенията. За изследване на засегнатите участъци са избрани технически средства. В случая са показани безпилотни летателни системи, съставен е план за летене и обработка на изображенията на горските територии, засегнати от биотични фактори. Получените резултати са цветни или мултиспектрални изображения, обработени орторектифицирани изображения и 3D модели. Процесът на обработка продължава в среда на ГИС, където се извършват картиране и оценка на състоянието. Разгледан е пример за картиране на короядни петна с получена тематична карта, записани векторни данни и бална оценка на повредата в атрибутната таблица. Оценката на степента на повреда е направена по утвърдена класификационна скала и с помощта на специално разработени еталони за дешифриране. Еталоните служат за дешифриране на слабо, средно и силно повредени и напълно увредени насаждения. Тук е представен резултат от мултиспектрален анализ чрез вегетационен индекс с участие на граничната червена зона. Оценка на степента на увреждане от патогенни гъби. Получена е тематична карта на засегнатите площи в тристепенна скала на повредите. Вдясно са еталони за визуална оценка на дървостои, засегнати от фитопатогенни гъби. Многобройни са приложенията на ГИС при изпълнението и отчитането на планираните мероприятия и в контрола на горско-стопанските дейности. Разгледаната тема е широко обхватна. В перспектива с напредване на технологиите, приложенията на ГИС ще придобият още по-голямо научно и приложно значение в горското стопанство. Една национална, пълнофункционална географска информационна система ще способства за ефективността на управлението в горския сектор. Благодаря за вниманието.